I can pay respects for the death of my father's son. Respect between the three of us, the mother and the child. Father and the child, and a woman triangle of love. So where do I go to make an offering? Fall on my knees, lay my flower away. I sit the candles. Знаете ли защо съм тук? Да си правете труда. Няма откъде да знаете. Може би някой не е виждал в нашия квартал. Аз днес на 13 в 13 часа навършвам колко години? 13 години. Страхотно, нали? Знаете ли защо съм тук? О, въобще не си правете труда. Няма откъде да знаете. Аз днес на 13 в 13 часа навършвам колко години? Точно така, 13 години. Страхотно, нали? Днес 13 часа, 13 години. Тук на кой етаж? На 13-тия етаж. Плаши ли ви тази цифра? Мен не ме плаши, понеже не живея в Америка. Миналата година зададох на класната си един въпрос. Един човек живее на 13-тия етаж. Когато слиза с асансьора, натиска бутона на първия етаж, но когато се качва, натиска бутона на седмия етаж, откъдето слиза и продължава пеша. Защо? Голям смях падна. Класната не ми отговори. Затрудни се. Вие знаете ли защо? Ами понеже човека е джуджи и не може да стигне бутона на 13-тия етаж. Само да бяхте видели класната каква физиономия направи. Като че ли беше изяла 3 лимона. 3 зелени лимона. Вашата класна лоша ли е или зла? Зла! Знаете ли защо стоят тук на прозореца? Не. Ще ви кажа. Няма да ви мъча повече. Мисля, че е страхотно да се хвърлиш от 13-тия етаж.
Защото тия болни се борят за живота до последната надежда. Да се хвърлят от 13-ти етаж като мен. Аз съм си здрава като камък. Хей, вие, които сте горе! И вие, които сте долу! Да! Тази сутрин от съседния блок се хвърли една. Какво ми пука на мене? Ами да, не е нито първата, нито последната. Аха, ясно. Хвърлила се от 13-ти етаж. Добре бе, момиче. Можеше да се хвърлиш от 11-ти или от 12-ти етаж или на друга улица, откъде я знам. Не могла да влезе в университета през вратата и за това се е хвърлила. Искала да полети и да влезе през прозореца. Тупа система. Искате да знаете защо аз ще се хвърля? Не, да. Ами защото нямам 100 евро да се запиша на тенис турнира в Брашов. Ще ми даде ли някой 100 евро? Никой, братче. Аз ще ти дам 100 евро, ама ти какво ще ми дадеш? Так. От седмица търся пари на заем, нито един приятел, нито познат няма да ми дадат. От седмица търся пари на заем, нито един приятел, нито познат няма да ми дадат. От седмица търся пари на заем, нито един приятел, нито познат няма да ми дадат. С тези пари не се стига прави да пада. С тези пари не се стига прави да пада. С тези пари не се стига прави да пада. Ако не отида на този турнир, ще умре един сън. Знаете ли защо младите се самоубиват? Знаете ли защо младите се самоубиват? Знаете ли защо младите се самоубиват? Няма да оправя другите си проблеми. Знаете ли колко проблеми имат и другите мои връстници?
стигнали, че бъркат куклите с хора. През цялото време говореше за... Спокойно, момче. Аз не искам да правя секс с теб. Не се притеснявай. Я ми кажи. Освен пищелката, знаеш ли друг начин за записване? Така... Спортуваш ли? Виждаш ли да се малко хила? Кога си запалил първата цигара? А марихуана? Сега са да му от различни треви и кола. Но не са добри. Става ти лошо от тях. Аз съм пробвала. Всъщност, заради колко момичета сте били сега? А заради мен би да се били. Честно. Приятелю, искаш ли заедно да скочим от 13-ти етаж? Представяш ли си какъв фурор? Утре ще гръмнем вестниците. Ромео и Джулиета от 13-ти етаж! Хайде, страхите! Знам, на никого няма да му пукате. Успокой се. Чао, приятел! Живей си скапания живот, хит да не ти пука! Хей, хора, не съм намерила партньор за скок от 13-ти етаж. Така че се взимам с Богом от живота сама. Чувате ли ме? Защо? Защото нямам пари да продължа това жалко съществуване. Двама журналисти ми направиха снимки. Ще ги изпратят на някой телевизионен канал, за да получат някоя стотинка. Готово! Качам! Утре съм герой! Забравила съм да си играя с тях. Не знам вече какво е милост. Агресивността царува. Агресията. Отвръщавам се. Живеем във века на самоубийствата. Знаете ли колко хора по света тичат да срещнат по-бързо нас с косата? Кажи една цифра, кажи една цифра. Хей, ами ти, кажи една цифра. Ами ти, кажи една цифра. 8. Само за един ден 3000 човека умрят по собствено желание от този свят. Официално. Ами неофициално. Хей, хора, аз мисля, че голямата криза не е в парите, а в любовта. Хората нямат вече време да се обичат или да бъдат обичани. За пример са моите родители. Аз винаги съм си бунтувала. Ами вие? Възхищаваме генерацията на учителите и родителите ми. Те искат да живеем както те са живеели.
Обичам да слушам мелодията на тези. Здрасти, много си яка, може да се запознаем. Защо не ми отговаряш? Той няма да спри. Голям е и има кола. Много ми е приятно да се запознаем. Много си красива. Ако спиш, прати ми съня си. Ако си щастлива, прати ми усмивката си. Ами аз чакам. Имаш ли цици? Да. Знаеш ли с тях? Не. Как се казваш, Гошо? Бей Сладур, как си? Добре съм, коте ти. Какво правиш? Какво си търсиш? Някой мускулест батко с кола. Преди колко време ти беше първият път? Преди 4-5 години. На колко си? На 15. Лека нощ. Ало, секс телефон? Добър ден. Услугите на Деси. Деси, защо шептиш? Защото Деси е в час. Вижда ли? Ето, че вече се съмни. За моят рожден ден никой не е звънил. Не е приятно самотата. Може би всички мои познати имат много познати. Забравили се, че днес е 13 и че аз живея на 13 етаж. Да кажем, че майка ми няма обхват. Кой знае по какви хрупни ягоди или маслини. О, и танцувам някой стрипчиз бар. Дядо ми казва, че е стигнал чак до Япония. Дано не е хванала земетресението. Представяте ли си по време на земетресение да прави стрипчиз? Поне да ни пращаше малко пари. А парите не стигат. Добре, че дядо е още жив с неговата нищожна пенсийка. Много пъти стои гладен заради мен. Жертва се горкия, но до кога? Ако аз имах власт, щях да й дам такива закони, че родителите никога да не заминават, че оставят децата си. Но президента няма време за никаква на 13 години. Искам да ви заявя, че ще се хвърля от 13 етаж, защото на президента не му пука за децата на нацията. Шматки! Я не правете от вашето самоубийство политически проблем. Политиката е шматка. Аз не съм. Искам само да видя президента. Президента е на важно посещение в Занзибар. За да оправим проверите на Занзибарските държави! Ако не оправим бойте, ще се хвърля през прозореца! Ние сме богатството от 13 етаж! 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 Ще говоря само с президента. Господин президент, Моите проблеми не са само мои. извинете ми, че ви безпокоя. Пълнато нямаме много време. Господин президент, издайте един закон за родителите на децата, които работят в чужбина, че тези родители да носят отговорност за изоставените си деца. Господин президента, не слушам. Как така? Нищо не чувам, той мълчи. Или може би спи. Бъдете по-настоятелни. Настоятелни. Господин президент, вярно ли, че сте си платили гласовете на изборите? Малко я.
Я внимавай какво говориш. Господин президент, вие някога мислили ли сте да скочите от 13-ти етаж? Малката, тези неща се дискутират при затворени врати и прозорци. Чичко президент, можете ли да живеете, ако не може да си спомните лицата на децата си? На господин президента не му харесват турските си родбирани сериали. Хулиганка такава. Хулиганка? Ти си хулиган, престъпник такъв. Не ме е страх от тебе. Готово, малкия. Магазин за играчки вече се затваря. Чакай, още не съм свършила. Господин президент, могат ли такива като нас, с родители в чужбина, да си вадят паспорти без тяхно присъствие? Вие мълчуганите, значи съвсем си нямате представа в кой век живеете. Ами вие, дъртопелници, такива дето всичко знаете. Защо не ни помогнете? Да, малки сме, но сме пълни от вас, тъпанари. Нашето бъдеще интернет, а вие още си пишете имената по стените на клозете с лайна. Малко кисам този президент. Нищо не ме попита. Трябваше да му кажа коя е майка ми. Коя е майка ми? Не ви ли казах? Не. Беше прима балерина в Националната опера. Като Майя Плесецка. После стигна до там да прави реклами на храни за отслабване. Майка ми обичаше парите, баща ми обичаше тениса. Майка ми искаше да стане балерина, но аз не обичах балета. Исках да стане и певица, но във Варна, като слуша и аз непонатно ще отслужа. Това съм го наследила от баща ми, той никога не е пушил. Какво харесвам аз? В момента нищо. Много неприятна ситуация съм. Нямам приятели. Богатите със своя кръг и не допускат бедни като мен, а пък бедните са станали зли. Единствено ми остава тениса, но без пари не можеш да прогресираш този спорт. Днес, приятели, без пари нищо не можеш да направиш. Това е истината. Вие имате ли пари или сте като мен? Искам още да ви кажа, че много обичах майка ми преди 6 години. Никой няма
съдеше майка, защото тя не ме пуска в почетните дни да повиждам. Да, не чаках такава това. Но аз бях щастлива, когато мама и баба бяха натъпсани в къщата. Очаквах с нетърпение да дойде пак татко и да ме заведе на тенис корта. Казах му, че искам да стана като Шарапова. Нямаш талант за тенисистка, тати, но мисля, че ще станеш мис Пикасо. Въпреки, че никога с майка ти имаме нещо общо за възможно изкуство. 2 години повтаряше това като чудовище на главата. Но мен още повече ме амбицираше да играя тенис и се отказах от рисуването. Ще ми каже той на мен какво да правя. Но за съжаление радостта от това, че ще го видя отново, се превърна в най-гадния момент от моя живот. На втория ден след като звънна, майка ме освободи от училище, за да репетираме сценария, измислен от нея и баба. Ще кажеш на господин съдията, че повече не искаш да виждаш баща си. Не искаш да ходиш при него, понеже те насилва да пиеш бира и вино. Не е вярно! Тати предава само капи портокал. Той дори не пие бира и вино. Ще кажеш на господин съдията, че повече не искаш да виждаш баща си. Не искаш да ходиш при него, понеже така да пиеш бира и вино. Разбра ли ме? Не е вярно! Тогава мама ми удари шамар. Майка ти знае какво прави. Онзи простак баща ти винаги те е насилвал да пиеш бира и вино. Аз лично съм го виждала. Ти изнасили, ако отидеш при него. Не се ли виждаш каква госпожица си ми станала? Не е вярно! Баща ми е чудесен човек! Независимо от това, че е против да играе тенис. Ето, питайте и момичето. Не е ли така, мами? Насилвате да пиеш бира и вино. Знам, че ти не лъжеш като възрастник. Съдията пожела да останем само двамата и ме гледаше с такива упокоени очи, че направо ми изпиваше мозъка. След 2 седмици пристигна писмо, с което съдията ми известяваше, че баща ми има право да ме взима 2 седмици и половина от лятната ваканция. Обаче, когато мама го прочете, крещейки ми заби 2 шамара. Какво се казва на съдята и ваканция такава? Ще видиш баща си на гладуването! Ало? Не, няма да я видиш. Защото докато аз съм в този дом, ти няма да я видиш. Сега ще звъниш и ще му кажеш, че го мразиш. Мразиш го, разбра ли? Не го мразя! Всички в този дом го мразим. Мразите, майко! Ще иди. След 2 седмици, когато тръгнах за училище с баба си, пред поканицата на баща ми и подаде една бележка, с която имаше правото да прекарва отпуските си с мен. Аз имам решение от съда. Ако не ми давате на 2 седмици съботите и неделите и половината от ваканциите, ще дойда със съдя изпълнител и ще си взема детето по законен път. Не ме вълнува полицията, простако. Ще травматизираш детето. Не виждаш ли, че тя те мрази? Не го мразя! Мразиш го. Мразиш го. Ще ти разкажа един момент от пиесата на Бейт. Кавказският тебеширен кръг. Пред съда застават 2 жени с едно дете и всяка от тях има претенциите, че детето е нейно. Тогава съдията прави един кръг с тебешир, слага детето в средата и заповядва на 2 жени да го теглят за ръцете. Която от тях го извади от кръга, за нея ще остане детето. 2 жени започнат да дърпат ръцете на детето, което пищяло от болки. Едната от жените не могла повече да слуша крясците на детето и го пуснала. И тогава съдията отсъдил детето да остане на жената, която го е пуснала. Интересна история, нали? И все се питам, защо баща
драма в така наречената моя фамилия. Баба и дядо бяха тръгнали при някакви роднини на село. Една сутрин към 6 часа влезе изненадващо баба. Беше сама. Мисля, че бяха се скарали с дядо. Отиде да си почине в спалнята и след няколко секунди се чука крясъци. О, направила си публичен дом в къщата ми, курва такава! Когато влязох в хола, баба беше паднала на паркета. Двама полуголи мъже и мама в халат се опитваха да я вдигнат. Какво става, бе? Извикайте бърза помощ, инфаркт! Така разбрах, че майка ми е станала курва, а баба ми хвърли топа. Аз никога няма да стана курва, аз ще играя тенис, колкото и бедала. Мислиш ли, че по-наследство можеш да станеш курва? Кажи да или не. За това, че виждаш бабчето си мъртва, че изненадва дъщеря си, два мъже в леглото ти идва да пееш от щастие. Или да крещиш като на невзар, или да се хвърлиш от 13-ти етаж. Идеалната майка. Тази нощ на бъдки вечер и види децата да литна от 13-ти етаж. Да ги изоставя всички. Не можех да ги понасям. Но не можех да изоставя дядо. Той тъкмо се беше пенсионирал. Отказах се от чуеш да се работа в Ваня. От вашата чуеш ли колко да ми е? Много. Да, но на мен не ми се бяха и аз да ги мъсни. А да ми е, че ние мога и в къщи. Това е. Трябва да имам грижа за побъркания си дядо, който всеки ден се заканва да отиде в някоя дискотека и да изтръгне всички силикони и всички обици на момичетата. По-дълги ръце! Вразия! Въбър няма, че аз имам колка на езика. Я? Чия тя? Злин. Вечер трябва да го пазя да не излиза на терасата. Бърка я с банята. Това, че така на терасата не е проблем. Проблема е, че сега е там.
отивам пенсионерския клуб. Това е то. Бащата на майка ми, която ме изостави. Дори няма, че днес е 13 и че навършвам 15 години. Не, грешка. Днес е 13, аз навършвам 15 години. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Linda! Happy birthday to you! Ми давате 15, нали? Вчера един ми каза, че съм на 19. Когато ти е доста, мога да изглежда на 25. Но аз още 5 години ще казвам, че съм на 13, че да не ме задяваш хулиганите. Действително, след първата целка в живота ми, моя Ромео ми предложи веднага да се ожени. Да, но след като разбра, че съм на 15, му мина желание. Не можех да чака още 3 години, за да стане пълнолетна. И повече не ми се обади. Цяла седмица плаках като фонтан и не ме трябва. Какво те боли, дете? Стомаха или някой са? Душата ме болетява. Добре. Тогава разбрах колко е трудно да няма до себе си родител. Няма значение дали е лош или добър. Аз лично от малка бях независима от родителите си. Не завиждайте, че съм правила каквото си искам. Твърдоглава съм била като такъв. Но сега на 15 имам нужда от някой до себе си. Да му разкажа за страданията си и да му даде съвет. А да се женя е много рано, нали? Че ако намеря някой, който да ме бие... Мале, каквото съм аз фурия и полицията няма да може да ни разтърпе. На един му разкърпих чинето само с 2 удара. Да, и лежа месец в болницата. И такава съм си мъжкарана я. Какъв прекрасен ден. Синьо небе,
душата боли. Не разбрали, че не ми харесваш. Какво? Откъде знаеш, педал такъв, че майка ми е курва? Какво? Осерко, аз никога няма да стана пачавра, разбрали? И един ден, като стана шампионка, ти, моето момченце, ще ме гледаш по телевизията. А аз? Да, ще ме гледаш по телевизията, докато береш маслини в Гърция. Липсват ми родителите. Къде бих могла да намеря майка? Какво като е курва? Бях намерила адреса на татко, но там бяха построили бион. Дали страдат и те там, където са избягали от мен? Който обича и бяга, Господ да го накаже. самоубиеш днес, когато е моят рожден ден? Мислиш ли, че ще се оправят нещата? Няма да промениш света на хората. Знаеш ли, сутринта като станах и мен ме навести идеята да полетя от 13-ти етаж, но полетях по-нататък. Интересно, този път не дойде бърза помощ и телевизията я нямаше. Още едно самоубийство на същото място направи вече сензация. Кой би се интересувал от моята смърт? Някои биха се радвали. Но тървал се къса от един хулиган. На 15 години съм. И нищо не съм постигнал в живота. Значи не съм прост, нали? Изубър не съм. От 5-ти клас тръгнах надолу и започнаха да валят тройки, четворки. Имах само по физическо шестици. За да отида да играя тенис и приступах на болен и си взимах седмици наред болнични. Исках да докажа на татко, че имам талант. Но след като загубих най-важния мач в живота, за да се класирам, и се взех 3 месеца болнични. На мен не ми харесва математиката. Може би заради това, че учителката ни беше зла и предпочиташе да ни се кара повече, отколкото да обяснява. Исках баща ми да е мафиот или депутат с много пари, за да мога да отида при нея и да я заплаша. Един мой съученик така прави, да? Ей, бабче, ако не ми пишеш за срока, ще кажа на баща си, ще се пенсионираш. И без да знае колко прави 5 за годината имаше шестици. Жалко, че сега са малко учителите, които обичат учениците си. И ако ги обичаха, щяха да се интересуват за всички. И не само за тия, които им подаряват подаръци.
откъде дядо ми, пенсионер, да намери пари за подарък на класната. И затова ми са 4. Аз знам отговорите на всички въпроси. Прекрасно тяло, пълно с живот, проснато мъртво долу на тротуара. Това тяло трябва да живее. Аз съм обречена да живея. Но бих предпочел да седя на орехови чорки, отколкото да ми пише 4. Но чувал съм, че много така са наказвали учениците. Какви жестоки учители! До сега формата и фауната в нашите училища се е променила и за съжаление са останали само пепелянките като математичката, класната и учителя по физика. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all alone I believe I will find you. Time has brought high to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Писах на майка. Проблемът е, че няма адрес. Ще ви помоля да ми помогнете. Беше прима балерина в националната опера. Бивша. Не си ли спомняте? Ако през това писмо, може би някой ще си спомни за нея. Играеше в Лебедово езеро. Нямам пари! В Лижникотършачката. Вие не си ли спомняте? Не помните ли? Вие не си ли спомняте? Ами вие не помните ли? Не си спомняте. Мама. Мама.
все пак си избрала да се жертва за мен, моля те да се направиш всички удоволствия. Още си млада, мамо, и не си струва да отидеш в манастир заради твоята момченца, което е вече господин. Мисля, че твоето решение е било гениално, за да ме оставиш сам с копелията баща. Да, знам, че си искала като спартанците да се калявам и боря сам този брат живот. Благодаря ти, че дори за празниците ми извън. Не се притеснявай за тях. Колкото остарява, толкова повече помадрява. Стигнала е стария да си натикава панталоните. Вчера бяхме заедно до супермаркета и когато трябваше да платим на каста, дядо без да иска се изпусна и касетката трябваше да се смени джапана. А той започна да се смее. Много добре, много добре. Продавачът трябва да е сте. Всичко е свършваща гоненица. Без баща. Без майка. Пари, пари, пак пари. Боже, колко сме бедни! И жалко. Драга, скъпа, обичана мамо. Знам, че си искала като спартанци да се калявам и боря сама с това. Благодаря. Боже, колко сме бедни. И жалко. Мислите, че съм умряла? Съм скочила от 13-ти етаж. Тук при мен не е гробище. Мен ме е страх от мъртвото си. Майко, колко сведения се навъдиха днес. Истината е, че видях смъртта с очите си. Ей, извете ли? Я. Истината е, че видях смъртта с очите си. И за това нещо не е виновна само гласа. Нищо интересно не ме влечеше в училище вече. Вкъщи ми спряха интернета, понеже нямам пари да го платя. Голям късмет имам, че не съм родена в Бангладеш. Братче, там ако не ходиш на училище, те вкарват в затвора. Ужас, да. Нали гледате ли Ставари нещо научил? Да. Там научиш повече, отколкото в училище. Да. Всъщност, не знам кога не съм ходила на училище. Той аз. Класната сигурно мисля, че вече Той не е и моята. Да. Имам 160 дни. Аз съм 200. Да, обаче... Какви дядо? Всяка сутрин ми прави по един сандвич с сирене, мислейки си, че ходя на училище. А пък аз? Директно на тенис корта. Само там се чувствам, че живея. Но веднъж треньора усети, че изобщо не ходя на училище.
Абе, момиче, защо не ходиш на училище? Не понасям кашкачи. Ако искаш да си шампион, не трябва да пушиш. Аз не пуша. Кашвам като магаря, ако дръпна веднъж. Всичко друго, но без работата. Не бих могла да си позволя. Струват много пари. Това е добре. Но без отлични оценки не те искам тук. Утре да дойдеш с баща си. И да не забравяш бележника, окей? Тогава направих грешката на живота си. Прекъснах тренировките. Опитах да се тренирам на стената в хола, но нищо не излезе. Цяла зима се разхождам из парка с някакви безделници, като мен. Мечтаях да срещна татко и да ме види как играя тенис. Да ме тренира. Но на празно. 3 пъти се избавих от изнасилване. Събудих се в болницата след 3 дни в кома.
Днес, 13 май, 13 часа. Хей, добри хора, знаете ли какво ще направя аз днес за тези месина и номер? Какво искате да направя, за да бъде супер? Да скоча от тук, понеже днес телевизиите нямат голям рейтинг, няма външна новина. Тук е 13-ти етаж. Мислите ли, че аз съм от репката на обществото? Да. Вие ли така мислите? Да. Вие ли така мислите? Хей, добри хора, не съдете децата за родителите им. Не е честно. Моите родители бяха прекрасни хора. Кой е виновен за моето бъдеще? Майка ми ли, която ме жертва за да намира на баща ми? Или той със страха и любезността си от нея? Класната ли, която ми пишеше двойки, дори когато знаех урока, но никога не дойде да ме попита защо съм напуснала училище? Треньорът, който въпреки че виждаше, че съм талантлива, ме изхвърли от тренировките. Старшата сестра, която дори не ме заведе в полицията, за да разбере каквото ми. Съучениците ми, които се зарадват, че вече няма да има такава съученичка. Или присега в страната, който е руки сляп от моите и бащите гледа. Единствено, аз съм си виновна. Ето! Вземи това писмо и го прочети. Но не сега. След това не няма. Ало! Да, аз съм. Посолството на САЩ? Какво? Приета съм в Академията по тенис на корта. Не мога да повярвам. Да мина при вас утре в посолството? Окей, да, окей. Какво за родителите ви? Да, програма. Да, госпожо. Аз не съм се състезавала от 6 месеца, освен това съм приета в Англия, но... Да. А днес всъщност навърших 16 години. Да, благодаря. И с дядо какво ще правя? Какво ще правя? Аз не мога да го взема с мен. Във Флорида е твърде топло за него. Господи, мисля, че твърде късно ми правиш този прекрасен подарък. Време е вече да прочетеш писмото. Чети бавно и силно. Сега съм сама. Съвсем самичка. Абе, хора, вие мислите ли, че съм толкова... Абе, хора, вие мислите ли, че съм толкова
сеньора не е знала да си живее живот толкова години. Аз знам, че страната ни е прекрасна. Държавата ни е скапана. Съм решила да направя един експеримент. Моля да ме продължиш. Загубила съм само един гей, но остават още два. И както казваше треньора, ако не ги загубя, печеля мач. Загубила съм само един гей. И както казваше треньора,